Госпожо Пенчева, време да изпълняваш работата. Колеги общински съветници, служители в общинската администрация, на основание член 23, алинея 4, точка 1 от Закона за местната администрация и местно самоуправление, свиквам 28-то редовно заседание на общински съвет. Голчко. От 17 съветника присъстват 10. Красанов е един от Така че имаме форум, можем да започнем работа. Ще гласуваме дневния ред, който е така предложен дневен ред. Моля да гласувам. Против, въздържали се няма. Започваме. Колеги, първа точка от дневния ред е отчет за дейността на общински съвет Вълчево и неговите комисии за периода от 1 януари 2021 до 30 юни 2021. Госпожо Екипова, отварете на сега. Уважаеми госпожо Пенчева, уважаеми господин председател, уважаеми колеги, съветници и дипломатическата администрация, тази комисия разгледа докладната на основание член 25, алинея 6 от Закона за местното самоуправление и местната администрация. Заедно на всеки 6 месеца внася отчет за дейността на общинския съвет и неговите постоянни комисии за разглеждане на заседание на общинския съвет. Отчетът знае, че се разглежда по основни заседания на общинския съвет. През периода, когато бях, когато се случи, да се провели общо 6 заседания, от които 4 са за общо 5 заседания. Отсъствие по външни причини, спазени 6 са общински съветника. Знаете, че общински съветници участваме в комисии, които са 5 постоянни комисии, състав от 5 члена. Имаме 6 постоянни комисии, които през периода са провели общо 20 заседания. Или за тях комисии 4 заседания имат проведени, а постоянна комисия по закона за предотвратяване и установяване на конфликт на интереси не е заседател, не е била на заседател. Заседанията на комисиите са открити и не участват заседатели на общинската администрация. През периода се приеха общо 164 решения, по 101 за организации и 84 заявления за регистрация. Помощ. Всички решения са приети с изходно по закона да се спори начин на гласуване. През този период радващо е, че няма да върнат си отново да се направят решения за разглеждане отново на общинския съвет. Председателя на общинския съвет благодари за съвместните действия, подкрепа и разбира какво получава от нас общинските съветници от кмета на общината и неговите. Естествено, граждани са община на Вълчево. Предлагам на основание член 21, алинея 1, точка 23, член 27, алинея 6 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, да приемем отчет на председателя на общинския съвет за дейността на съвета и неговите функции за периода месец януари, месец юни 2021 година. Който е съгласен с така направени произречения по докладната, моля да гласуваме. Против. Втора точка от дневния ред е докладна записка от Димитър Тодоров, председател на общинския съвет Вълчево относно преписка за обобщаване на задължения. Госпожо Тодорова. Деловодството на общинския съвет е получена преписка от администрацията на президента от 15 юни 2021 година относно изразяване на мотивирано становище за обобщаване на задължение на предател Жеко Иса от село Григорин към Държавен фонд за земеделие. Към преписката е приложена и от
обхвата на задълженията и заедочни конкретни мотиви, определящи стъпки на детето и отпущаване. Процедурата изисква да има мотивирано становище от Общинския съвет по отношение съгласие и несъгласие за отпущаване на вземането. Бе направила на комисията председател на Общинския съвет, ще разясни това, което ми беше ясно. Предлагам на основание член 21, не е 1.23 от ЗМСМА, Общински съвет, който изразява мотивирано да приеме мотивирано положително становище за отпущаване на задължение на предателя Жест Муса от цялото ниво и към държави фонд за идеи. Благодаря, госпожо Тикова. Колеги, някакви въпроси по докладната? Аз поканих и клиницата вчера на Войводен, тя казах, че ще дойде, но към момента няма. Ако искате си, ако имате въпроси, да ви внеса пояснения. С две думи, програмният период 2017-2013 имаше общински и държавни пасища. И сега за програмният период 2007-2013. И са дали възможност по населените места, където има животни, са създадата инициативни комитети за пасищата. И тези инициативни комитети се обладяват от трима души. Председател и двама члена. Очертаваха пасища за общо ползване, нали те свикаха общо събрание и след това им са даваха средства. Даваха средства и тези средства въргоедно са ги използвали за къпане на животни, за колени на пасища и всеки животновът срещу получената сума или там къпане на овце се е разписал. И имат и обаче сега призовката за взимане идва на председателя, на този Педат Реджеп Муса. 28 000 лева са получили, те сега от него искат 60. Сега въпрос за 2009 година. Чето и човека не ги е взел за себе си, дал ги е на животновъдите, защото аз съм бед на кисело, съм го правил това. Нали? И по този начин се стимулираха да животновете в населеното място. И тази процедура, мисля, че има приемственост, започна още господин Ибрямов, като беше тук, госпожа Яна Радева, като беше председател на Медовидиста и сега вече е финална фаза, където трябва да внесем необходимите документи, за да могат да бъдат опростени тези средства. Да, две папки, тя е удобна документация, тези тя ще представим тук за семейни чужели, за да направим положение. Да. Защото то малко така един човек носи отговорност за всички накрая да пътнем. Да. Който е съгласен с така направения проект по решение, тук е гласуването е поименно. Госпожо Атикова. Да. Госпожо Маркова. Да. Госпожо Точева. Да. Госпожо Дилова. Да. Госпожо Тонева. Да. Господин Марков. За. Госпожа Алиева. За. Господин Петров. За. Госпожо Михайлова. За. Господин Кръсмов. За. Голки. Колеги, трета точка от дневния ред е докладна записка Димитър Тодоров, председател на Общинския съвет Вълчево, относно отпускане на еднократни помощи на нуждаещи се граждани за закупуване на лекарства от Общинска аптека Здравия град Вълчево. Уважаема госпожо Венчева, уважаеми господин председател, на комисия разгледахме подробно лицата, които са крайно нуждаещи се за средства, закупени от аптека Здраве. Предлагам да вземем следното решение. На основание член 21, алинея 1, точка 6 и точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, Общински съвет Вълчево дава съгласие да бъдат разплатени фактури на обща стойност 162 лева и 95 стотинки, издадени от
Българска аптека здраве, град Лъчител, са предоставили помощи под формата на лекарства и медицински принадлежности, съгласно приложение. Мисите Мустафова и Минова, село Радан Войвода, 7 лева. Росен Радов Атанасов, село Есеница, 55 лева и 6 стотинки. Илияна Руменова Костова, село Сепо Държа, 48 лева и 54 стотинки. Карта Асенова Михалева, село Есеница, 52 лева и 35 стотинки. Или обща стоя 162 лева и 55 стотинки. Колеги, въпроси? За какъв период се отнася? Ми че са назад във времето. Назад. Просто от всяк начин го върнахме. Вие по-нязи се знаят всичко лицата, или ги познавате, или я на уме мога толкова са ли как, когато ги хващахме по патронажа. Да си кажем, къде са пак беше тук, да. А ви ги познавате? Питам в момента. Сега ги ги чекаме. Поименно гласуване. Госпожо Атикова? Да. Госпожо Мартина? Да. Госпожо Почева? Да. Госпожо Димова? Да. Госпожо Тонева? Да. Господин Марко? Да. Госпожо Адимова? Да. Господин Петров? Да. Госпожо Михайлова? Да. Господин Трифонов? Да. Роси? Да. Колеги, четвърта точка от дневния ред е докладна записка от Пепа Пенчева, време за по-мърто след прекомщна Вълчдол, съгласно решение № 563 от 16.2021 относно отчет за изпълнение на бюджета на община Вълчдол към 31 декември 2020 година. Госпожо Мачева. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожо Пенчева, временно изпълняващ кмет на община Вълчдол, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми служители на общинска администрация Вълчдол. Бюджетната комисия разгледа докладната записка относно отчет за изпълнение на бюджета на община Вълчдол към 31 декември 2020 година. Отчета е за текущо изпълнение на бюджета, като включва изпълнение на бюджета на 11 второстепенни разпоредители с бюджетни кредити, местни данъчни и неданъчни приходи и приходи управление на общинска собственост, целево използване на субсидиите и трансферите от републикански бюджет. Трансфер за други министерства, ведомства и управление на дълга. Така, бюджетът е разгледан подробно на комисия. Ще бъда много кратка, доколкото мога. Само ще се спра, че уточнения план, който е заложен и изпълнения, се доближава близо до 100%, което е похвала за общината. Има някои дейности, които минават неколкратно заложения план. Съответно, приходната част е заложена на 14,529,877 лева и съответно разходната е в тази рамка. Само имам забележка за това, че за отчетния период на общината е приключил с отсрочени вземания в размер на 570,130 лева. Нали да се обърне цяло внимание на тези длъжници, които се натрупват в годините. Виждам, че правят всичко възможно, но това е препоръката на комисията. И това са големи данъкоплатци, доколкото не е уточнена на комисията. Така, направо ще ви зачита проекта за решение. На основание член 140 алинея 1 и 2 от Закона за публичните финанси и във връзка с член 27 алинея 4 и алинея 5 от ЗНЦА, член 34 от наредбата за условията и реда за съставяне на 3-годишна бюджетна прогноза за местните дейности и за съставяне, обсъждане, приемане и изпълнение отчитане на общинския бюджет на община Вълчдол и член 9 алинея 1 от Закона за общинския дълг, Общински съвет за Радва Лъчета реши приема уточнен план и отчет за изпълнение на бюджета на общината за 2020 година, както следва. Уточнение план на всички приходи по бюджета в размер на 14,529,877 лева. Това са данъчни приходи в размер на
824 800 лева, неданъчни приходи в размер на 1 613 973 лева, взаимоотношения с централния бюджет в размер на 9 751 923 лева, трансфери в размер на 1 671 456 лева, временни безлихвени заеми между бюджетни и извънбюджетни сметки в размер на 124 552 лева, операции с финансови активи в размер на 792 277 лева и наличност по банкови сметки в началото на периода в размер на 826 443 лева. 1.2. Уточнен план на всички разходи по бюджета в размер на 14 529 877 лева, това число по функции държавни дейности 8 601 083, като включва общи държавни служби 872 057 лева, отбрана и сигурност 128 436 лева, образование 5 446 512, здравеопазване 103 407, здравно осигуряване, подпомагане и грижи 1 818 092 лева. Съответното са разпределение по почивно дело, култура и спорта 232 539 лева. Към местни дейности заложени 5 416 514, съответно са разпределени по функции. 1.3. Отчет на всички приходи по бюджета в размер на 12 746 334 лева. Тук включва данъчните приходи, неданъчните приходи, взаимоотношения с централния бюджет, трансфери в размер, временно безлихвените заеми между бюджетни и извънбюджетни сметки, операции с финансови активи в размер. 1.4. Отчет на всички разходи по бюджета в размер на 12 746 334, пак са по държавни дейности, местни дейности, дофинансиране на държавните дейности. Втора точка от проекта за решение е утвърждава уточнения план и изпълнение на собствените приходи на общината, взаимоотношения с централния бюджет, получени и предоставени трансфери, получени и предоставени заеми между бюджетни и извънбюджетни сметки, възстановени заеми по бюджетни сметки, погашения от дългосрочни банкови заеми, съгласно приложение номер 1 към основната, която е приложена. Точка 3. Утвърждава изпълнение на местните приходи и защита за актуализиран бюджет в приходната част на бюджета на общината към 31 декември 2020, съгласно приложение на номер 2. Четвърта точка. Утвърждава уточнения план по функции на разходната част на бюджета на общината към 31 декември 2020, съгласно приложение номер 3. Пета точка. Утвърждава окончателния поименен списък на капиталовите разходи за 2020 по уточнение план и отчет съгласно приложение номер 4. Точка 6. Утвърждава извън бюджетните сметки и фондове на община Вълчево съгласно приложение номер 5. Седма точка. Утвърждава отчета за поетия дългосрочен дълг на община Вълчево за 2020 година и плащане по дълга съгласно приложение 6. Приложение номер 15 от 18 януаря 2021 на Министерството на финансите. И 8 точка утвърждава размера на разплатените просрочни задължения на общината през 2020 година съгласно. Благодаря ви, господин Маркова. На комисията да се разпределя през планата. Едно питане, искам да вече бъде пояснено. Държавни дейности, социално осигуряване, подпомагане и грижи, 1 818 902 лева. След това, местни дейности, как социално осигуряване, 357 183 лева. И освен това, дофинансиране на държавни дейности, там също са заложени 2 933 лева. Виждам отчета на разходите. Отчета на разходите по държавни дейности 1 749. Има ли разминаване на 20 държава?
Ще ги лава и покуши. За това, който може аз. Да. Питам се. Минава ли? Да. А минава ли? Няма как да се получим от първоти разли. Това, че има по-голем първоти, значи, че има остатък хвалба, като следва и на по-малко. Което значи много прича социално подпомагане, осигуряване на грижи и дума. На културата и на културата. Точно така. И тя го някакви особи в края на периода. Минавам нашата сметка в края на децата. В началото на годината на 3 февруари е първото по чакът на културата. Ако има размена, е на културата. Не всичко трябва да се разходи. Не за да уже. Във връзка с препоръчване на госпожа Маркова, тук мисля, че Петров на комисия разделяхме, е при изпратката за зърнени климата. А, да. Да. За 2001 не са си платили, за 2020 и така те си плащали, като им напомним така периодично. Към момента за 2021 са си платили. А, да. Това е един от най-големите да на това, да. Сложението за 2020 година са погасени през 2021. Да, в началото. Чрез частен съдебен изпълнител. А, то е и за това са получава. Да. Така че има и други фирми, няма да им споменаваме имената, просто не искат да плащат, водят дела. Ето, ако искате справката, може да идите. Така че колегите, въпреки странични фактори, странични обстоятелства, работят усилено по събиране на приходите на общината. И се справят напълно ситуацията на пълна бюджета. Други въпроси? Тогава поведено гласуване. Госпожа Атикова. Госпожа Маркова. Да. Госпожа Точева. Да. Госпожа Тулова. Да. Господин Тулова. Да. Госпожа Тонева. Да. Господин Маркова. Да. Госпожа Алиева. Да. Господин Петров. Да. Госпожа Михайлова. Да. Господин Трифонов. Колеги, в петък точка от дневния ред е докладна записка от Пепа Пенчева, временно изпълняващ длъжността следващ община Вълчева, съгласно същото решение относно извършване на промени в инвестиционната програма на община Вълчева за 2021 година. Госпожо Маркова. Бюджетната комисия разгледа докладната записка относно извършване на промени в инвестиционната програма на община Вълчева за 2021. След направен преглед и анализ на инвестиционната програма за 2021 година се е налага да се направи актуализация, състояща се добавени премахване на обекти, както и корекция стойността на вече съществуваща такава, финансирана от централния бюджет за сметка на собствени средства. Предвид това, предлагам следния проект за решение. На основание член 21 алинея 1, точка 6 от ЗМСМА и във връзка с член 27 алинея 4 и алинея 2 от ЗМСМА и разпоредите на член 87 от Закона за държавния бюджет на Република България за 2021 година, Общински съвет дава съгласие, първо, инвестиционната програма на община Вълчева от 2021 да бъде актуализирана и допълнена както следва. Обект СМР на обект изграждане на рекреационна зона в Уфиевна парк, квартал 46 плана на село Щипско, община Вълчедол, е било заложено 203 400 лева. Сега няма да се финансира. Втори обект. Закупуване и доставка на рак-трак машина за носите на скиписти, находящи се в местността Кошубея, община Вълчедол. Била е заложена 73 000, става 67 200. Третия обект – закупуване и доставка на водоплътна извърна яма за нуждите на кижа в местната Кошубея, находящи се в
12574.62.8 на землището на град Лучдол, заложените действия до сега няма да се финансира. Закупуване и доставка на контейнер за нужди на помпена станция на Боящи на територията на община Лучдол. Има заложени действия, няма да се осъществи на момента. Закупуване на моторни бухалки за басейни на горски и полски пожари за нужди на функция отбрана на община Лучдол. Събеден заложен 2626. В момента не са вписани, но на комисия се разбрава, че са осъществени, закупени са и са предоставени. Закупуване и доставка на контейнери за нуждите ски писта в местност Търкушубе на Бодящите землища на град Бълчето са заложени 40 000, към настоящия момент няма да се финансира. Закупуване на 4 броя контейнери със строителни отпадъци за нужди на ДНСБ, като е община Бълчето са заложени 10 000, в момента няма да се финансира. Следващия обект, основен ремонт на трасе на Кивлет, изграждане на дължина линия тип ПСВ-12, система за изкуствено заснежаване на пистите и съоръжения за осветяване на трасето, са заложени 153.564, става на 77.324 лева. И девети обект, разширение на канализационна и реконструкция на водопроводната мрежа град Лучдол. В момента ще се финансира с 35.066 лева. Или тези обекти от финансиране от централния бюджет за пазва от рамката от 499.290 лева. И следващите обекти, които ще бъдат финансирани от собствени средства. Разрешение на канализационната и реконструкция на водопроводната мрежа град Лучдол бъде за заложени 46.341 лева. В момента няма да се финансират. Втория обект, закупуване на обект, обзавежен за нужди на общинска администрация в Лучдол, ще се финансира 3600, изграждане на метален навес и метален шкаф за нужди на поликлиниката град Лучдол 3000 лева, система за контрол на достъп за нужди на фитнес зал на подлящи се в град Лучдол, се залага 2970 лева и закупуване на компютър за нужди на местната комисия за борба срещу противообществени прояви на малолетни и пълнолетни към община Лучдол, се залагат 648 лева. Или общо обектите, финансирани от собствени приходи, ще бъдат на стойност 9228 лева. Виждате една разлика от 36813, или те ще бъдат оставени като резерв, ако нещо да изникне като за текущи ремонти при необходимост. Предоставени средства по формата на временни безлихвени заеми за плащане по проект в община Лучдол към 30 март 2021 г. Госпожо Марко. Благодаря. Бюджетната комисия разгледа добърната записка относно утвърждаване на предоставени средства по форма на временни безлихвени заеми за плащане по проекти в община Лучдол към 30 юни 2021 година. Както ни е известно, винаги, когато има налични свободни пари по бюджетната сметка, се използва за ще бъдат предоставени по спорта за временни безлихвени заеми по сметки средства от Европейския съюз. За 3 месечето тези средства възлизат на 45 949 лева и 93 стотинки. Като за периода от 1 април до 30 юни по бюджета на общината са възстановени безлихвени заеми в размер на 2039
1997 година. Предвид гореизложеното и на основание член 21, алинея 1, точка 6 и член 44, алинея 5 от ЗМЦНА, предлагам да вземем следния проект за решение. Утвърждава предоставените временно свободни средства от общинския бюджет към сметки и средства от Европейския съюз и национални програми в размер на 45 999 300 лева за периода 1 април 2001 до 30 юни 2001 година. Много Госпожо Атикова? Да. Госпожо Марков? Да. Госпожо Пълчар? Да. Госпожо Чилова? Да. Госпожо Панева? Да. Господин Марков? Да. Госпожо Алиева? Да. Господин Петров? Да. Госпожо Михалев? Да. Господин Петров? Да. Против? Колеги, седма срещу по дневния ред е доклада записа от Епа Кенчева относно одобряване на разходи за командировки на кмета на община Бобов за второ тримесечие на 2021 година. Благодаря. Бюджетната комисия разгледа докладната записка относно одобряване на разходи за командировка на кмета на община Бобов. В изпълнение на член 8, алинея 4 от наредбата за командировките в страната е предоставен бюджет за извършените разходи за командировки за периода 1 април 2021 година, 30 юни 2021 година. Изразходването сума за командировки на кмета на общината за този период е в размер на 120 лева. Предлагам да приемем проекта за решение. Знаем училищата, които след изпълнение на програма Сражение на общинския съвет
съвет за оптимизация на училищната мрежа са закрити училищата в следните села Калуян, Минерал, Селово и Брестак. На територията на община Вълчина остават училищата Обединено училище на Селовейски село Михайлов, Основно училище Климент Топлевски, село Стефан Кръжа, Обединено училище Свети Ивайловски, село Червенци и Средно училище Васил Левски, град Вълчина. Предвид горе изложеното, на основание член 21 алинея 1, точка 23 от Закона за местното управление и местната администрация, списъка на срещащите детски градини, училища и във връзка с член 53 алинея 2, 3, 4 и 5 от Закона за предучилищно и училищно образование, предлагам на Общински съвет Вълчина да вземе следното решение. Предлага на министъра на образованието и науката училищата на територията на община Вълчина, Средно училище Васил Левски, град Вълчина, Обединено училище Свети Иван Рилски, село Червенци, Обединено училище Васил Левски, село Михалич и Основно училище Климент Охридски, село Стефан Кръжа, да запазят статута си за средищи и през учебната 2021-2022 година. Приложени са положенията, мотивирани от средищи. Актуализирани списъка на средищните детски градини на територията на община Вълчина за учебната 2021-2022 година. Съгласно изискванията на член 3, алинея 1, алинея 2 и алинея 3 от постановление на Министерския съвет 128 от 29 юни 2017 година, списъка на средищните училища и детски градини ежегодно до 10 септември се актуализира. Закон за предучилищно и училищно образование предлагам да приемем Общински съвет Вълчина да вземе следното решение. Общински съвет Вълчина предлага на министъра на образованието и науката детските градини на територията на община Вълчина, детска градина Здравец, град Вълчина, детска градина Светица, село Стефан Кръжа и детска градина Надежда Крупска, село Генерал Селово, да бъдат включени в списъка на средищните детски градини за учебната 2021-2022 година. Продължаваме с учебните на директорите. Завършваме. Против,
Комисията точка дневния ред е докладна за Искра Пипа Пенчева относно формиране на паралелите в общинските училища с по-малък брой ученици в учения съгласно член 68, алинея 1, точка 2, алинея 2 и алинея 8, наредбата за финансиране на институциите в системата на предучилищното училище образование от 1 октомври 2020 година, приета с ПМС номер 219 и от 5 октомври 2017 сила от 1 януари 2018. Благодаря. Комисията по образование, култура, спорт и туризъм разгледа докладна записка относно формиране на паралелки в общинските училища с по-малък брой ученици от допустимия съгласно член 68, алинея 1, точка 2, алинея 2 и алинея 8 от наредба за финансиране на институциите в системата на предучилищно и училищно образование от 1 октомври 2017 година, приета с постановление на Министерски съвет номер 219 от 5 октомври 2017 година, в сила от 1 януари 2018 година. Общинската администрация град Вълчедол постъпи към две мотивирани искания и два изведе годни записи относно даване на съгласие за разкриване на паралелки с брой ученици по-малък от минималния за учебната 2021-2022 година. Директорът на средно училище Васил Левски, град Вълчедол, допълна записка, входящ номер RD670084 от 16 юли 2021 година, отправи молба за допускане формиране на маломерни паралелки през учебната 2021-2022 година, както следва. Първия клас 12 ученика, 4-ти клас 12 ученика, 9-я клас 16 ученика, профил природни науки, 10-я клас 16 ученика природни науки профил, 10-ти клас 15 ученика специалност търговия на едро и древно профил търговски представител, 11-ти клас 10 ученика специалност търговия на едро и древно профил търговски представител, 12-ти клас 10 ученика профил обществени науки, 12-ти клас 12 ученика специалност търговия на едро и древно профил търговски представител. Директорът на Обединено училище Свети Иван Рилски, село Червенци, с мотивирано искане сформирано искане с входящ номер RD670085 от 16 юли 2021 година отправи молба за допускане формирането на маломерни паралелки през учебната 2021-2022 година, както следва. Първи клас 11 ученика, втори клас 11 ученика, трети клас 13 ученика, четвърти клас 12 ученика, пети клас 11 ученика, шести клас 11 ученика, седми клас 11 ученика, девети клас 12 ученика и десети клас 11 ученика. Мотивите за искане са следните. Доказана неефективност за учебно-възпитателната работа при свята паралелка, 90% от учениците са от ромски произход и трудно се справят с български език, което затруднява обучението им. Заминаване на семействата с деца в чужбина. Трето. Директорът на Обединено училище Васил Левски, село Михайлов, докладна запис с входящ номер RD670086 от 16 юли 2021 година отправи молба за допускане формиране на маломерни паралелки през учебната 2021-2022 година, както следва. Първи клас 10 ученика, втори клас 12 ученика, трети клас 14 ученика, четвърти клас 12 ученика, пети клас 14 ученика, шести клас 14 ученика, седми клас 13 ученика, девети клас 9 ученика, десети клас 13 ученика. Мотивите за искане са следните. Доказана неефективност през лята паралелка, 100% от учениците са от ромски происход и трудно се справят с български език, което затруднява обучението им по учебните предмети. Заминаване на семействата с децата за Германия. Ранно омъжване на учениците. Четвърто. Директорът на основно училище има доклад в село Степан Кръжан с мотивирано искане, входящ номер RD670082
от 13 юли 2021 година, отправя молба за допускане формиране на маломерни паралелки през учебната 2021-2022 година, както следва. Първи клас 10 ученика, втори клас 10 ученика, трети клас 10 ученика, четвърти клас 9 ученика, пети клас 10 ученика, шести клас 10 ученика, седми клас 10 ученика. Мотивите за искане са следните. Учениците са от малцинствен произход и майчиният език не е български. Семействата са с ниска култура, част от децата се отглеждат от баби. Недоброто владеене на български език води до трудности при овладяване на учебния материал и за това трябва да се провежда по-качествена индивидуална работа. Предвид горе изложеното на основание член 21 алинея 1, точка 23 и алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация по член 68 алинея 1, точка 2, алинея 2 и алинея 8 от наредба за финансиране на институциите, системата на предучилищното и училищното образование от 1 октомври 2017 година, предлагам на Общински съвет Вълчи дол да вземе следното решение. Общински съвет Вълчи дол дава съгласие за да се провежда обучение в училищата за брой ученици, който е по-малък от минималния, както следва. Изчетвайки, мисля, че се повтарят нещата. Получени са одобрения от РУЛ, така разрешението да работят. Имам един въпрос. Впечатление в седми, в Михайличев червенци, 8-ми клас не съществува. Той значи ли, че е пълна паралелка или въобще няма? Точно така. Има минимума деца по наредбата, да. И това е от най-то става на 18-те клас. Да, и това е също ме направи. Значи липсва ли паралелката? Това може да не няма. Не са нулеви, да, възможно е. Възможно да има нулеви, но колегите не са информирали. Това е добре, да. Едно много нещо. Да. Не са върхали, ако ще е върхали. Имам въпрос във връзка с специалностите, които са във Вълчи дол. Кой ги определя тези специалности, какви да бъдат? И смятам, че не са така актуални и примамливи за децата, търговия на едно и дребно, търговски представител. Това не е нищо да имаш завършен специално, за да почнеш да работиш някъде като продавач магазин. Има ли възможност да се променят някакви по-актуални специалности, които да бъдат приложими в живота? Излизат и почнат да работят. Както на времето, мисля, много хора спомнят и имаше много хубави специалности. Стругари имаше. Имаше стругари, сега в цялата община има трима стругари. Заварчици и така нататък. Има ли възможност да се променят тези специалности, за да не бягат? Добре, дайте да се изслушаме. Сега госпожо Пенчева, ти ще отговори. Ами аз ще от уважаеми дами и господа, ще отговоря, госпожа Великова ще ме допълня. Госпожа Великова, извинявайте, госпожа Великова, че не взех думата, но вие ще ми допълните отговора. По принцип, значи определението на специалността, това е политика на училището след получване на пагара в дадената община. Значи училището не може да вземе решение за дадена специалност, без да има одобрение на регионалното управление на образованието. Докато регионалното управление на образованието, те се чувстват в област на администрация, комисии по заетостта, по на професионалното ориентиране, правят си проучване на пазара, срещат се с местния бизнес. Нали, аз лично съм присъствал от страната на директор, от страната на заместник мен. И тогава се утвърждава се държавния план прием. И вече като се утвърди, като кажат да, ние сме съгласни вашето училище да има тези специалности, тогава те се прилагат, нали, в зададената учебна година. Като кандидат не достава много рано, ако не се бъркам, дори преди нова година се кандидатстваше за следващата учебна година. Каква специалност ще заложи даденото училище за следващата учебна година и се има процедури, през които се минава. Не така, нали, решаваме и обявяваме
да, да могат и практиката да след това да правят, нали? Да, да, значи, да, могат. Значи те, те одобряват, ако представя училището, че има съответните кадри, че има заявления съответно, че може да осигури база, искат договори, сключени с производители или собственици, нали, зависи в каква насока, за да можем да докажем, че имаме условия за производствената практика, която е много важна. Доста е сложна процедурата по определение на специалността в едно училище. Колкото ми е известно, ние в Червеници се умяхте да открите цяла паралелка, там нещо се открива. Трайни насъждения. Значи, и в Михайлович открита, да. Има някаква практика за промяна или да, да се направи така, че да се променят тези специалности. Би могло да се разговаря на друго ниво, където е нужно. Имаме достатъчно, мисля, в района хора, които имат нужда и от трактористи, и, и от заварчици, и от стругари, просто да, да, да се направи, не няма да се направи среща с бизнеса, ако е нужно. Затова съм общински съвет. Следващото учебно година. Мое предложение, ако го приемат колегите, аз съм за актуализиране. Нека да се актуализират тези специалности, тъй като не са актуални. За мен специално това не е актуална. Добре, това, което господин Петров казва, като правилно основателно. Проблема е, че намесата на общинска администрация е твърде ограничена като възможност при вземане на такива решения, до толкова доколкото това, което госпожа Пенчева вече спомена, наши представители се канят на тези комисии на областно ниво, където обаче вече РУО има взето решение във връзка с постъпилите предложения от страна на учебните заведения. Другата намеса по отношение на общинска администрация е, че с представителите си в обществените съвети, като такъв от страна на община Вълчето, трябва да ви кажа, че това изключително рядко се коментира на обществените съвети. Не за първи път възниква и при нас въпроса в администрацията, доколко са приложими ето тези професии, които продължават учениците да имат възможността да се обучават, както и така аргументи и съображения, че това е едно от основанията да не можем да задържим ученици в съответните заведения. Пак казвам, много ни е ограничена възможността на общинска администрация в тази посока. Но считам за основателно да се проведе такава разширена среща с директорите на учебните заведения, както и с представители на общински съвет, за да може да бъде на общински съвет, общински съветници, за да може да бъде отново коментиран с новата учебна година, която предстои, как би могло да се подходи. Има разбиране и в РУО Варна. Така че основателно е това, което вие казвате, според мен, аз го подкрепям. Вече като пряк участник, да, колежката на вас, да, да, на учебността. Добре, аз само ще ви допълня, че имаме две обединени училища на територията на общината. Тези две училища са с първи етап на образование, на средно образование. И техните ученици, направена така паралелката, че техните ученици трябва да отиват в подобно училище с подобен материал като надобер на обучение. Училищен план. Така, училищен план. Благодаря. Затова, примерно, училището в Михайлович, ученици, след като завършат образованието на първа степен, могат да продължат втората степен на образование в Вълчето. По същия начин е в Червенци, тяхната паралелка е да могат да продължат в ПГС, след децата да се западат в общината като ученици и да няма текучество към друга ученика. Не, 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 не
учебния план, в Михайлов, ще е това да почини, в Вълчата. Именно заради това става такова текучество. За това да не знават семействата. Въобще нещата се развиват в други насоки, в технологии, науки, компютър. Тук говорихме. Имайте на предвид, по закона. Не да бъде според кадрите, но според това, което търсим. Има защитени паралелки, такива паралелки, които в момента са като търсени. Точно от това се основават и рулото. Шестата година ще е друго, практично ще е ситуация. Сега се вижда колко вълно че да. Ние трябва да гледаме много сетитивноги. Трябва... И нашата роля е тази. Трябва да ги направим шапка. И назад да вземи посетите нещата и... Нет, но само с приказки не става. Казва ли когато се проведе среща, през областта, рулото и така... Аз мисля, че искате някаква специалност, не пари, че ние получите рулото ни ме възможно. Да, точно така. Ти искат, не сме на това, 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 не сме на това. Колеги, аз предлагам една среща в бъдеще, като започне новата учебна година, на Комисията по образованието към нашия общински съвет, с директорите на училищата. Нека колеги компетентни има в комисията да направим, заповядайте и вие, господин Петров, на срещата. Да направим един разговор директен с колегите, те да се изкажат мотивите и съответно намеренията за следващата учебна година и по този начин, като има разговор от двете страни, ще можем да изясним нещата. За бъдеще говоря, нали, за следващите учебни години, защото имайте предвид, колеги, че веднъж тръгнал ученика по този, по тази специалност, този учебен план, той се завършва випуска с същия. Значи, за следващата година трябва да се заложат, ако се заложат... Да, в 8 клас ми се заложим на вече нова случайност, което може да стане, да е по-различна. А, да, има и вариант. Всеки випуск може да иска различна специалност, да се осигуриш база, учителя и деца, естествено, които да можеш да обучаваш. Ти да има желаещи, че си. Да. Тези деца се излиш, може да залагат. Еми, една среща, аз поемам ангажимента да с госпожа Великова, нали, тя е директор дирекция. Двете поемаме ангажимента. Да, това е много има. Само мога да ви допълня, че специално такива обучения, аз бях Михайлович, казвам ви, че поверих това, това как че се уча, такива курсове училището приходи на децата, които имаха желание да завършат с такива курсове с заварчици, бяха с обучение месечно, съзвършено с изпитата. Училището го плати, така или иначе имат такива курсове, само че не за да сме да кажат такава паралелка. Добре, значи, взимаме решение, който е съгласен с така направените предложения за паралелки. Моля да гласува заедно с препоръките тук на господин Петров и решението, което намерихме да поканим директорите на среща. От някъде да започне, то с една среща няма да стане. Да. Който е съгласен да приеме това решение за новите паралелки, моля да гласува. Лошо, че всяка година се... Нали повече стават маломерните, където и там и правилно впечатление на входа и на изхода. Първи клас и завършващите са... Да. Продължаваме с 11 до пана, нали така? Малко ще ни хвилим. Да, по 11-та докладна. Относно разрешение за изменение на пуска. Един настоящата докладна касае екопатика е вържена лина. Това, което го копим горе за скиписката. Общи лини. С
заявление входящ номер РД 1079/27/21 година, отношен вълбор, да бъде допуснато изменение на тип на поземлен имот с идентификатор 12574.45.36 и 12574.62.15 по кадастралната карта и кадастрални регистри на землище град Вълчедол, община Вълчедол. Те запознани с заявлението, придружаващи документи, състои, че за територията на землището на град Вълчедол има действаща кадастрална карта и кадастрални регистри, одобрени с заповед на агенция геодезия картография, да се беше, за поземлен имот с идентификатор 12574.45.36 е пътика и въжена линия, има одобрен ПУП с заповед 156/11/2021 година, където на община. Имота е частна общинска собственост, съгласно акта на собственост 39/42/14/7/20 година, вписана в служба вписвания. За поземлен имот с идентификатор номер 12574.62.15 е пътека и въжена линия, има одобрен ПУП с заповед 656/97/20 година, кмета на община Вълчедол. Имота е публична общинска собственост, съгласно акт за общинска собственост 47/21/5/21 година, също е вписан служба в писване. Значи изграждането на пътека е с цел разработка. Целта на разработката е обединение на двата имота. Имот 12574.45.36 е пътека и въжена линия и имот 12574.62.15 е пътека и въжена линия. Като общо имота ще бъде след обединението с площ 6951 квадратни метра, което ще е публична общинска собственост. Застрояване, проекта не променя устройствената зона, начин, характер и режим на застрояване съгласно обявените устройствени плана. Проекта се предвижда новообразуван имот с идентификатор 12574.62.17 без конкретно предназначение за пътека въжена линия, бетонна комплектна трансформаторна подстанция. Така и самото решение на основание член 21, алинея 1.8.11 от ГНСА, член 124А, алинея 1 и алинея 5 от ГУП, във връзка с член 110, алинея 1.3 от същия закон, член 124Б, алинея 1 от ГУП, член 6, алинея 2 от ГОС, предлага на общински съвет вложил следното решение. Първо, обявява поземлен имот с идентификатор 12574.45.36 от имот частна общинска собственост за имот публична общинска собственост. Второ, дава предварително съгласие за обединение на поземлен имот с идентификатор 12574.45.36 и 12574.62.15 в кадастралната карта на Вълчедол. Съгласно скици, предложение за изменение на ПУП за поземлен имот със същата номерация. Трето, дава съгласие за изработване на проект за изменение на подробен устройствен план, план за застрояване на въпросните подземни имоти. Така, подписани са актите в общинска собственост.
Четвърто, подобрява заданието по член 125 от ЗУС за възлагане и изработването на проект за ПУП за изменение на поземлен имот със същата номерация, двата имота, които са 36-15. Пето, упълномощава кмета на община Ружо да възложи изработването на подробен устройствен план, план за застрояване на поземлен имот с индикатор 12.574.45.36 и следващия 12.574.62.15 по Ружо, упълномощава кмета на община Ружо да състави акт за публична собственост на образувания имот с индикатор 12.574.62.17 екопатека въжена линия. Госпожо Точева? Да. Госпожо Билова? Да. Госпожо Панина? Да. Господин Марков? Да. Госпожа Елина? Да. Господин Петров? Да. Госпожо Михайлова? Да. Господин Крикунов? Да. Да разбирам 12-та точка да черно това предавам. 12-та точка от дневния ред е докладна записка Кончица Иванова, тогава кмет на временно изпълняващия за Брик. Кмет на община съгласно заповед номер 748 от 20 юли 2021 година относно актуализация на програма за управление и разпореждане с имотите от общинска собственост от община Вълчо през 2021 година. Въпреки намерението на общината да продаде имоти на общинска собственост, се налага изменение в програмата за управление и разпореждане с имоти в общинска собственост, община Вълчо. Предлагам на основание член 21.1.12.2, член 8 алинея 9 от Закона за общинска собственост, да приеме изменение в програмата за управление и разпореждане с имоти в общинска собственост за 2021 година. Като в точка Б имоти, които община Вълчо има намерение да продаде, се създават точки от 30 до 41. Това са 12 имоти, които се намират в землището на село Дамови вода, като в точка 30 имота всичко представлява частна собственост, като в точка 30 това е имотът с площ 984 квадратни метра, в 31 точка имота е с площ 988 квадратни метра, 32 точка 1051 квадратни метра, а в точка 33 имота е с площ 1022 квадратни метра, в точка 34 с площ 2013 квадратни метра, в точка 35 имота е с площ 1984 квадратни метра, в точка 36 имота е с площ 981 квадратни метра, в точка 37 имота е с площ 1103 квадратни метра, в точка 38 площ 883 квадратни метра е имота, в точка 39 имота е с площ 839 квадратни метра, в точка 40 имота е с площ 1034 квадратни метра, в 41 точка имота е с площ 506 квадратни метра. А в раздел 6 общински имоти, обявени за имоти с степено значение, се допълва имот с индикатор 12.574.41.16. Това е във връзка с гражданите на Лазиса, полския път. Полския е пропуснат и сега се допълва в този раздел.
Кое налага продажбата на тези? Точно, упражнявам. Кое налага продажбата на тези имоти? В момента в какво състояние се ползват и се не се ги ползват? Точно и аз мисля да сме госпожа Янева. Те само правим извинения. Сега правим само програмата. Тук една да се снимнели. На по-късната, те само правим извинения в програма. Извинението предрагаме, значи не е толкова да има. Ама имаме тук и имот, който не е за продажба, кой е за имот за степен на значение. А тези имоти, по-нататък имаме специално докладната продажба, така ще бъдат подробно обяснени, не е ли така? Ами, ние показахме да обявяваме това степен на значение. Те са сложни нещата. Значи аз в тенците ми беше за втория раздел, следващи за полския път ме разбрах. Това е въпросът, че изграждам нюанса. Нека госпожа Янева да обясни подробно. Където ще докладва, че не се казва. Това е полски път, който трябва да се допълни, че е имот от първостепенно значение за общината. Във връзка с изграждан нюанса. Обясни. Който го има в следващата доклад. Той ще продължи да съществува. Да, да, да. Това е пропуснат имот в решението, когато се взема във връзка с изграждането на оазиса. И мога да обясня, че това е полския път точно за Клековитата чешма, посока под станцията. Има едно отклонение, което е съвсем, то е 800 квадрата и е пропуснат при вземането на решение, за да бъде включен като имот от първостепенно значение. Затова сега го допълваме. Само повярваме, нали, като има? Точно така, че не за вода. Предложението ми е, че би трябвало според мен да бъдат разграничени първия и втория раздел. Пътят да си бъде отделно като актуализация, тези имоти, които ще бъдат актуализирани за продажба, да си бъдат отделно, тъй като касае две различни неща. Едното е... Ние приехме в януари месец нашата програма. Това е в точка Б, имоти, които община Бълшон има намерение да продаде, се допълват от 30 точка до 41, а в друг раздел 6, общински имоти, обявени за имоти от първостепенно значение, се допълва този имот, полския път, който си не съжава. Абе, за полския път, примерно, съм съгласен да бъде допълнен, но за имотите не съм съгласен да се допълня. Ама ние в случая само допълвам и правим изменения на програмата. А по-нататък вече са продажбите, нали? Едното говорим след следва с другите. Ама програмата съдържа няколко раздела и назад сме гласували. Само допълваме програмата за продажба. Ние в момента не гласуваме продажба. Добре. Що ме допълваме и гласуваме? Добре, други въпроси. Предлагам да преминем към гласуване тук и поименно. Госпожо Акипова. Да. Госпожо Маркова. Да. Госпожо Точева. Да. Госпожо Дилова. Да. Господин Кирилов. Да. Госпожо Тонева. Да. Господин Марков. Да. Госпожо Алиева. Да. Господин Петров. Да. Госпожо Михайлова. Да. Господин Трипова. Да. Против. Възгаждане си няма. 10 минути почивка от 11-та буквана. Буквана запис почивка Иванова за лекна община, съгласно на заповед на 748 от 20.21 относно промяна характера на код с идентификатор 48.24.51.51 и 48.24.51.54 номер по предходен канал 14, квартал 19, буквана на 7.
Елементарни шахта 68, номер 115, 3326, подписан от Инспектор Комисия. Уважаеми колеги, при изработване на план за доклад за изявяване на квартал 15, изпълнение на Елементарни Калич, сайт за публична общинска собственост, от един имот се образуват два отделни имота, като един е за жилищно застрояване, който а другия е за озеленяване. Площ 445 квадратни метра за озеленяване и за жилищно застрояване с имот с площ 465 квадратни метра. Имайки предвид разпоредбите на Закона за общинска собственост, имота както ще се оцени за 5.1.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 
1,5 с площ 665 квадратни метра, значи на крайни ползване са застояване 10 метра, от имотите на собственика собственост, заедно частна собственост. Да обявим съземен имот с площ 465 квадратни метра, значи на крайни ползване за друг вид обединени площи за имот публична собственост. Да упълномощим кмета на община Вълчо да предприеме всички необходими действия по създаване на акт за защита на собственост за имотите и тези два имота. Аз имам въпрос, да ми се разясни, да ви представя. Това е идеята за... Госпожо Янина? Някой има някакви намерения? Да. Имота е публична общинска собственост с 1160 квадратни метра в Харвич. Поради изработването на ПУП, с ПУПа се образуват два нови имота. Единия с площ 665 квадрата, а другите с изложен 645. Поради тази причина този, който е с 665 квадрата, в резултат на заработения ПУП, трябва да стане част на общинска собственост. А къде е точно сега? Ще ви помоля, къде е точно сега вече? Точно на Вълчо. При влизане в Вълчо? Да. Да. Но погоре, кой желая? На триъгъл. Триъгъл. Кой? Някого желание, но кой аз ще не мога да разбера до кога не е. Да? Къде от вас? Аз не виждам нищо. Кой желание? Кой желание? Да, но има разбързване. Да. Кой да бъде към физическо лице? Защото винаги пишете докладната, постъпило е заявление, така и така, от едици, който просто го направи това. Хитам. А ви не трябва да оттуваме имото, за да може да бъде Това е заявлението. Точно така и общо.
само да актуваме публично общинска собственост. Да, няма печатно. Това е, което говорим преди малко, общинството, нека да се знаят намеренията на хората, които правят някакви постъпки за интерес към общинската собственост. За какво става въпрос? Ма ние дайте да се изредняваме тук, сега. Ние изредняваме, говорим по преди. Може да няма инвестиционно намерение, само иска да го разделим. Защо трябва да има инвестиционно? Не, бе, може, както в Стефан Каражан времето, половината къщи се оказаха, че са извън помещаване и това е регулация. Ти не са иска само в Стефан Каражан. Това ли слушай, това ли каса е това? Не, ни каса е това. Не, което разяснение няма лошо да се разясни в нещата. Нали, предложени колоти, експертния съвет, госпожа Кипова. Госпожа Марко. Да. Госпожа Точа. Да. Госпожа Билова. Да. Госпожа Тонева. Да. Господин Марко. Да. Госпожа Алиева. Да. Господин Петров. Да. Госпожа Михайлова. Да. Господин Петров. Да. 14-та точка, докана за Служивка Иванова, за Служивка Иванова, съгласно същата заповед, относно приемане на решение за отдаване по време на 16 квадратни метра, програма по там, на мисля 25, квартал 25, годишна общинска собственост, програма на Съда генерал от Съда. Община Бълчител постъпи заявление от едноличен търговец Карпачо Асен Каракашев. Представлява Асен Сашев Каракашев с адрес Кошки Камишове и Малко Слово относно издаване на разрешение за поставяне на временен обект на търговска дейност. Той има желание за наемане на 16 квадратни метра в главно пространство по плана на село Генерал Селово. За този имот има схема за разполагане на принципален обект за търговска дейност и ето, че има и също протокола, значи одобрение от общинския експертен съвет, тази схема. На основание член 21 1 точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 14 1 7 от Закона за общинска собственост, член 15 1 1 от Съвета за разпореждане и управление на общински имоти, да дадем съгласие да бъдат отдадени под найем за срок до 3 години след провеждане на публичния търг явно отдаване до 16 квадратни метра по слабо пространство. Това е южно плана квартал 25 на Новинала Селово за поставяне на принципален обект за търговска дейност съобразно схема за поставяне на временни съоръжения съгласно нормативните разпоредби на Закона за устройството на територията, одобрен от главния архитект на общината, наддаването да се извърши за 1 квадратен метър при старт от първоначална месечна наемна цена 2 лева и 6 лева без ДДС. Тази наемна цена е определена съобразно тарифата за определението на банките наемни цени при отдаването на наемните имоти в общинска собственост. Размера на депозита е 50% от наемната цена, да определим Йордан Марков, общински съвети, който да бъде включен в съставен на комисията за провеждане на търга, да одобрим тръжната документация, да възложим на кмета на общината да отходим комисията за подготовката и провеждането на жилищния търг, да слуша доход за най-ниската дата, който ще се чете в общинския търг. Преди време, преди много години имаше фургон на същото място. Там между църквата и хлебарницата. На техническо мишление. Да.
има разрешение от пътно знаме, така гоче работа. Поименно гласуване, госпожо Атакова. Да. Госпожо Марко. Да. Госпожо Печова. Да. Госпожо Дума. Да. Госпожо Канда. Госпожо Тонева. Да. Господин Марко. За. Госпожо Алиева. За. Господин Деков. За. Госпожо Михайло. За. Господин Деков. За. Против. Госпожо Санова. Приема се. 15-та точка от дневния ред е добрана запис по учебка Иванова за Дюк-Кресна-Кнала-Звучина, съгласно на Тъжка Запад, относно промяна на характера на самостоятелна публична част на представляващи гора за съдържащи и за спасите и други продажа. Госпожо Атакова. Уважаеми колеги, решение на 14 януари 2021 година, това е наше решение на Кинкия съвет, за промяна на предназначението на земеделска горска територия по реда на член 81 от Закона за горите и заповедта на министъра на земеделието, храните и горите от 22 февруари 2021 година се смени предназначението на общински имоти от земеделска от горска територия в землищата на село Писак, село Генерал Корен, село Крака и село Спител. Значи тези имоти имат актове за публичност на собственост. Нашето решение ще се съставят акти за частнична собственост. Предлагам, на основание член 21, не 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, които член 6, не 1 от Закона за частнична собственост, вземем следното решение. Да обявим земните имоти както следва. Първо гора се видява с земя с площ 10,629 декара. Това е землището на село Писак. Пасище с площ 6,629 квадратни метра землището на село Крахна. Друг вид слива с площ 4,668 квадратни метра землището на село Крахна. Друг вид слива с площ 4,806 квадратни метра. Землището на цяло Крака. Това е третата история от землището на цяло Крака. Последните два можна учебва. И пак ще се сплощ 9,79 квадратни метра. Това беше в землището на цяло генерал Киселово. Тези имоти, публично-общинска собственост, ще станат имоти, частно-общинска собственост. Да упълномощим кмета на община Вълчедол да стъпим всички необходими действия, представяне на акции за частно да вишим цените на тези имоти. Значи, в момента на община
Вълчи Добрич, съдам заявление от Сали Хасан Сали от Радан Войвода, намерени да закупи 12 имота, които преди малко ги зачетох в програмата за обучение на Спешния общински имот за 21-та година. Тя няма да зачета по отделно тези имоти наново. Предлагам на основание 21, не 1, точка 8 от тези земя, член 8, а не 1, член 35, а не 1, член 41, а не 2 от закона за общинска собственост, член 37, а не 1, средства за управление на Спешния имот за общинска собственост. Да дадем съгласие да се създадат на тези имоти, като помешим цените. Значи почнем от 1-1. Имот, който е площ 964 квадратни метра, размер 984 квадратни метра, цената да бъде 1500 лева. 1-2 е за имот с площ 987 квадратни метра, цената тук е 1500 лева с приятни заедни предприятия. 1-3 е за имот с площ 1051 квадратни метра, 1600 лева. 1-4 за имот с площ 1027 квадратни метра, цената е 1550 лева. 1-5 е за имот с площ 2011 квадратни метра, цената е 3000 лева. 1-6 за имот с площ 1984 квадратни метра, цената също е 3000 лева. 1.7.1.7 за имот с площ 981 квадратни метра, цена 1500 лева. За имот с площ 1103 квадратни метра, цена 1650 лева. За площ, за имот с площ 883 квадратни метра, цена 1350 лева. За имот с площ 693 квадратни метра, цена 800 лева. За имот с площ 1054 квадратни метра, цена 1600 лева. За имот с площ 506 квадратни метра, цена 800 лева. Размера на депозита е 20% от началната тръжна цена на имота. Да определим Йордан Марков, общински съветник, който участва в комитета за провеждане на търга. Да одобрим тръжната документация, да възложим на кмета на община Вълчедол, подготовка и провеждане на предишния търг, да сключи договор за покупка в продажа с кандидата в течение на предишния търг. Значи цените го определихме бюджетната и правилната комисия заедно. Но човек се прави сметката, отива гледа имота дали се заслужава.
тогава това приемите ли за това решение? Да. Смете на ревоедна епоха, това е прилично. Ами той за дълчата ще внесе и депозит, нали така? Това е гаранция. А, внесе и депозит? Да, ще да. Аз това нещо да инструмента. След като има заявление от този човек, значи той има някаква нагласа за тези имоти. Той има някаква информация какво се случва и какво би могло да се случи с тези имоти, за да направи това заявление до общинския съвет. Виждаме, че са съседни имоти, те са маломерни. Явно е, че след като вече има информация, заявлението е негово, обичува да има информация за имотите, какво представляват. Тези всички имоти могат да станат един общ. Цената тогава ще бъде много по-различна. Категорията на всичките имоти е трета. За един имот, който ще бъде грубо мисля около 20 декара, това, което ние по тези цени, които предлагаме, аз докато колежката ги зачиташ какви цени предлагаме, ги сметват се около 19 850 лева, ако не съм допусната. 20 000 лева. Декарите са също около 20 или идва по 1000 лева на декар. Средната цена, да, общо. Ако този имот се обедини и стане един общ имот, цената никога няма да бъде 1000 лева. Аз специално моя земя лична на тая пазарна икономика, в това състояние в момента на пазара, никога не бих си продал земята за 1000 лева. Не знам вие дали бихте си продали ваши имот за 1000 лева. И просто като предложение, ако от тук нататък някой иска общинска собственост, има някакво намерение, първо да заповяда пред общинския съвет, да го чуем ефективност на намеренията и след това да се изготвят докладни и оценки на имотите и да се правят разходи. Това е моето предложение. Собствеността не е наша. Тя е на всички жители на общината. Не може да вземем такива решения 13 човека. Земята е Божия дар. Днеска е наша, утре е на друг, други ден е на трети. Просто да ги изслушваме хората, които имат интерес към общинските имоти, предварително изслушване. Да знаем какви намерения имат, за какво става въпрос. Дали ще бъде от полза за общината, ще казват от приходи, а не да продаваме и да искаме приходи от продажа. Още април месец господин Сали е описал имотите, които иска да купи. Което значи, че той ги е видял. Естествено, че ще ги види, той няма да... Те са по-добро, така е. Да си няма да ги видите. Мисълта не е, че знае тяхното състояние. Така че би трябвало да знае да го удовлетворява. Да много, много да се случва нещо. Ние бе, аз да кажем мнението, така е, лична земя, но тук да разсъждаваме, нали, като съветници, съгласен съм, сега да ги обединим. Ние да ги обединим, пак трябва да направим разходи. Тези разходи, които са направили за оценка, може би ще да стават да се обедини целия имот. Сега няма гаранция, че сме обединявали, разделили сме парцели, накрай никой не се е няма. Това ме е предложението, първо да се изслушва, което какви намерения има към имот. Той просто ще го познавам и той е местен, развива земеделие от... И ви го познавам, включително от сумати и години. Нали иска да се развива? Това е към, който поддържаше земното чувстване Адам. Да, също. Да. Сина му е Саля. Сина му, да. Той е малчинник. Сега тук да ги викаме, да ги изслушаме, може преди това с Амил Каянева така да подобавим комуникацията, преди да вкараме докладната, нали, да решаваме го. Това е земеделска земя, защото това не е земеделска, да кажем, но тя е ниви, той ще каже, че ще доброволно е земеделска. Радаме го да го знаете, той мисля, че осигурява, нали там и работни места, лавандула гледа.
хотелиери има, нали, пак от една страна пък трябва да стимулираме такива хора. Аз мисля, че си тежки Уважаеми колеги, трябва реално да се преценява даден имот на каква цена може да се продаде. Защото тук наистина е скъпа обработваемата земеделска земя, но има райони, които са каменисти, които се съставени. Така че не може ли всичката земя в района, извинявам се, нали, че е давно това мнение по въпроса, но имам наблюдение с моя край, с нивите, найемите и обработката и тук. Тук наистина е златна Добруджа, но има райони, които и места, които наистина не са обработваеми и са съставени. Затова не може да се слага, както господин Петров каза, всичката земя под един знаменател за цените. Трябва реално да се види нивота, какъв е, що е. Но след като комисиите са преценили, че тези цени са актуални, аз смятам да не се доверим на колегите. На разлика от това, което оценката и това, което е предложението, близо 5000 лева е разликата. Да. Да. Общия пътя. Без стъпки. Без стъпки, без стъпки. Тогава по именно гласуване, госпожа Кикла. Да. Госпожа Марко. Да. Госпожа Коча. Да. Госпожа Димова. Да. Да. Госпожа Понима. Да. Господин Марко. Да. Госпожа Адиева. Да. Господин Петров. Въздържам се. Госпожо Михайлова. Да. Господин Петров. Да. Против. Следваща точка е 17 от дневния ред. Докладна запис по Чивка Иванова за Сметна община. Съгласно заповед № 48/20/2012 година. Относно проект за разделение на ПИКС и идентификатор 12.74.38.36. За да става карта на следващия град получено е задание за проектиране на план за застрояване за образуване и сертификат 12.574.38.64 по предоставяне на карта на землището от град получено в област Варна. Господин Петров. Благодаря. Колеги, настоящата доклада е подобна на предишната, където обновихме това имота, тук трябва да ги разделим. Със заявление, дашки номер 11.06.21.07.21 година, община Божова е поискана да бъде допуснато изработване на подробен устройствен план, план за застрояване за новообразуван подземен имот с идентификация 12.574.38.64 с кадастрална карта и регистър на землище град Бължо, община Бължо Котол, получен следствие на проект за разделяне на подземен имот с идентификация 12.574.38.66. На територията на землището има действаща кадастрална карта и кадастрален регистър, одобрени с заповед на агенция геодезия и картография. Подземен имот с идентификатор 12.576.38.56 е земеделска територия, значи на крайни ползване пасища. С площ от 34.967 квадратни метра. Имотът е публична общинска собственост, обаче акт за общинска собственост 32-38 от 16 година, вписано в списъка вписвания. Изграждането на оазис,
запазен от злове и нас от злоти, полизан и спортен от злоб, възпределен на дно 12574.38.56, представлява обект от първостепенно общинско значение. Целта на разработката е разделяне на поземления имот с площ, която упоменах, и получаването на два новообразувани имота, както следва. Първо, поземлен имот с индикатор 12574.38.63 с площ от 31338 квадратни метра за отделска територия с начин на трайно ползване пасища. Второ, поземлен имот и индикатор 12574.38.64 с площ 3629 квадратни метра, за който да бъде изработен ПУП за промяна на предназначението на земята и определяне на конкретното предназначение на имота за други обществено обслужващи дейности. Но образуваните имоти е получено удостоверение с изходящ номер 25-21-1078-27-21 от служба по геодезия и Ватна за два броя нови имоти. Виждате ви, с събити няма да изобщо. Имотите след разделянето ще останат публична общинска собственост. За осигуряване, което се предвижда на образуване на имот, да е с конкретно предназначение за други обществено обслужващи дейности. Благодаря.
и поради изтичане срока на действие на общинската програма за овладяване на ситуацията на безопасни кучета на територията на община Голш Дол 2016-2020 година, необходимо да се приеме нова програма за овладяване популацията на безопасни кучета на територията на община Голш Дол за периода 22-та, като е печатна грешка, предполагам 25-та година, както и план за действие към нея. Решението, което трябва да вземем, на основание член 21, алинея 1, т. 12 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, във връзка с член 40, алинея 3 от Закона за защита на животните, общински съвет бил приемат предложения проект за програма за овладяване популацията на безстопанствени кучета на територията на община Вълчи дол от 21-25 година. Към докладната е приложен плана за действие към програмата. Предполагам си, сте се запознали, няма да я прочитам цялата програма. Предлагам да ги приемем това решение. Ако някакво те не има, господин председател, може би нищо повече, няма да дам някакво. Госпожа Диана Петрова. Да. Как са куче, събирали се редовно. Има къща с 10 кучета. В двора и кучиите реагират на лодко. Да, има болче воля. И с котки. Котките не работат. Кучите, които не могат да видят, не става покрай къщата. Общо е, че трябва да бъдат помощни да подадат декларация. И за това трябва да работи сега нашите безопасни кучета. Горе долу сме ги обработили вече, както включваме договор с фондация Лъфина. Сега трябва да обърнем внимание на домашните кучета. И това трябва да стане с извършване на проверка. Трябва да хора. Този въпрос трябва да се за домашната кучета. Да, ние те за кучетата, тя инициатива държеше преди много години, където аз като кмет тогава ги описахме на следните места и тук. И съпас ще плаща. Сега 6 лева ли колко се плаща? 6 лева за кучета. Но се оказа, че много възрастни хора, защото са тия по-съвестни ги декларираха, не са описани, сега дължат по 50-60 лева някъде. Много трудно ги описал, защото те важни за изнавес на тема, искат някакви 50 лева или колко някакво. Да. Защото прехората ли е те? И е голям проблем, ако има такива хора, които са. И защото точно най-големия горел стандела с кредитор, когато са минавали преди годината, проверят дали в двора си имаш вързано куче, някои от хората под насилу се пускат по улиците. Не са вероятно и доста. Да, носят ги по улиците просто за деня и казват, това куче не е мое. Това е. Като трябва да плаща такса и само общината. При ми да, общината ще трябва да бъде пари. Това е. Какво ми правиш нещо? Става и ние става празната част на общината. Ти общината да плаща такса. Значи добросъвестните, които имат по едно куче и се грижат за него, те си декларират, а тези, които са опират, то винаги има някакси. Аз съм ти казвам трудности, защото те са най-съвестни данъкоплатци. Но е винаги гледам някаква баба тук се качва по стълбите и вам вари, но не се го отписала и 50-60 лева там да лъжим, пък няма да куче. Ама ние, то трябва да се даде някакво решение за отписване. И не просто има решение там. То по-хубаво там се да плаща година напред, отколкото да даде 50 лева. Ще го това, да. Да. Да се разбира малко за мъртата, да го лъжим, да се да така. Но мисля, че нали по едно време да ти поставим тук въпроса. Въпросът е решен, имаме договор с тази фондация, които реагират на време, така че намаляваме се само за вълчата.
да. Колеги, тогава се опит, съгласен с така направения проект за решение по доклада, моля да гласува. Против. 19-та друга учебния рейтинг. Доклада запис от Пепа Пенчева. Относно приемане на информация за дейността на домашния специален подпомагач и разпита за препитание към него, предоставяне на храна по проект от управлението на подпомагача, включена да учите от оперативна храна за храни и възможно материално подпомагане, функции и европейско подпомагане на най-настоящите лица и национална програма ТОКОВ, предвидена в условията на извънредна ситуация 2020 година, финансирана от Агенцията за социално подпомагане за 2020 година. Уважаема госпожо Пенчева, уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници, служители на общинска администрация. Постоянната комисия по здравеопазване и социална политика разгледахме подробно информацията. Информацията е подробна, обемиста. Можем да поздравим директора на дирекцията, тъй като максимално се е справил да обхвани максимално повече хора от нашата община, които се нуждаят от социални грижи. От топъл обяд, патронажна грижа и други. На основание член 21, алинея 1, точка 23 от Закон за местното самоуправление и местната администрация предлагам на общинския учител да се следното решение. Приема информацията на дейността, за дейността на домашна съседна патронаж и разкритата трапезария към него, предоставяне на храна по проект осигуряване на топъл обяд, община Вълчедол, оперативна програма за храна или основно материално подпомагане, фонд за европейско подпомагане на най-нуждаещите се лица и национална програма топъл обяд от дома, условията на извънредни ситуации 2020 година, финансирана от Агенцията за социално подпомагане за 2020 година. Ако някой от другите комисии има въпроси, госпожа Великова е тук, може да ви отговори. Други въпроси? Втори път успяваме да преподпишем допълнително споразумение за удължаване срока за този безплатен топъл обяд на хората на 200 човека от нашата община. Имаме уверение, че до края на годината ще бъде осигурено това финансиране. Защо казвам до края на годината? Защото програмният период приключва на тази оперативна програма по този същия проект. Тоест, следващото тримесечие очакваме да бъде към края на тримесечието, очакваме да бъде отворена схема в новата оперативна програма, в новия програмен период, за да може ние да кандидатстваме отново да се опитаме да защитим възможно по-голям брой хора, които имат необходимост от топъл обяд. Ние като общински съветници най-добре знаете колко, за съжаление, е голям броя на хората, които имат необходимост от топъл обяд. Доходите все още са ниски. Всеки ден постъпват заявления, обработват се, има задължителна процедура, която ние спазваме. Не
може да избягаме от нея. Може би и вас се обръщали с въпроси, граждани, ама защо аз, който имам българска пенсия, просто ще на мен не ми дава толкова лега. Докато съседа ми, той е с по-висока пенсия, обаче на него не дава. Задължително условие и по двете, и по националната програма, и по оперативната програма, макар че там имаше критериите. Ние да искаме становище писмено, задължително, писмено от дирекция социално подпомагане, където те извършват проверка, тъй като дирекция социално подпомагане има това право и задължение на достъп на информация за доход, не само за пенсия, но и за, като цяло за доход. Получи се разразение или едно съгласение и при част от хората, и при нас да търсе, тогава когато до 1 юли се увеличи размер на пенсиите. Да, съм мисля, че макар и с стотинки и много малко лечета, но човека вече не отговаря. Ние толкова време реално сме извършвали тази услуга, да, защото той е манил. Но ето това задължително особено ни дава тази възможност. Опитваме се непрекъснато да обясняваме, но когато един човек има необходимост, много трудно да мога да разбере защо е един лев от 100 стотинки, виждаш ли, където той не ги искал, някой друг е решил вместо него, но няма правото целия месец да ползва безплатна храна. Много рече са напред. Ще се отработи и този въпрос, така че да не репетира толкова драстично. Надявам се на бърза реакция. Ние се обръщаме към Национално сдружение на общините. Те реагират, действително колегите реагират в посока бърза реакция, среща с Министерството на труда и социалната политика, очакване на които са и оперативната програма, и националната програма, и по отношение на доходите, и по отношение на пенсиите. Но ако и при вас има такива оплаквания, основателни са, но няма как да реагираме по друг начин. Ако дирекция социално подпомагане също името постъпи при тях, тяхно задължение само да напишат не отговаря или отговаря, без да се мотивират, без да ни дават информация защо, т.е. ни тая информация получаваме от самия гражданин, но получили са при нас ето това не. Кмета не е в състояние да вземе каквото и да било решение, различно от това, което институцията е потвърдила. Благодаря ви. Решението по доклада, който е съгласен, може да гласува. Впрочем, 20-та точка на дневния ред е докладна записка от Пепа Пенчева относно приемане на информация за здравеопазване и здравно осигуряване на общината и информация за дейността на здравните кабинети за 2020 година. Приемане на информация за здравеопазването и здравното осигуряване в общината и информация за дейността на здравните кабинети за 2020 година. На основание член 21, алинея 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация предлагам на Общински съвет получител приема информацията за здравеопазване и здравно осигуряване в общината и информацията за дейността на здравните кабинети за 2020 година. Постоянната комисия по здравеопазване и социална политика разгледа информацията, тя е подробна, вие сте се запознали с нея. Thank you.
граждани в новия спешен център, нали? Да. Има сключен договор за изграждане на територия, спешен център на територията на нашата община, т.е. с тази общината всичко е направено, всичко е приключено. Министерство на здравеопазването си е бенефициент, не сме и ние. Има сключен договор за изпълнител, но към момента нищо не е отпуснато. Вие сте някакви отпуснати кепомани? Пред нас сме говоря, нали няма отпуснати такива дейности. Лошото е, че нямаме инструменти, откъдето да получаваме информация кога се пак. А това в сградата на поликлиниката ще бъде или ще бъде до сградата на поликлиниката? До сградата, типове проекти са. Това е към улицата или към спешната помощ? Към спешната. Към... Да. Към двора. Към двора. Към двора. Към двора. Да. Типове проекти са. Всичко е приключено, включително избран изпълнител за СМР. В очакване сме пред нашата община да започне изпълнител. Община Вълчетова е една от избраните шест общини, където ще се строи. Да. Така. Колеги, въпроси? Ако не, който е съгласен с така направеното решение, именно приема информация за здравеопазването, трябва да осигурява на общината информация за здравеопазването, комисия, моля да гласуваме. Против? Следващото главнание от Пепа Пенчева е относно информация за дейността на службите на пенсионера и обучение на инвалидите за сметката през 2020 година. Комисията по здравеопазване и социална политика разгледа информацията на всички пенсионерски клубове и сдружение на инвалидите на деца през 2020 година. Въпреки COVID-пандемията, те са водили социален живот, празнували са рождени, били са на екскурзии в страната и извън страната, участвали са в конкурси, певческите им групи. Имаме една награда на пенсионерски клуб Игрика, онлайн фолклорен конкурс Бендара, където певицата Илияна Негева е класирана на първо място и е получила златен медал. Пенсионерски клуб Едълвайс също са участвали в етнографски комплекс Етъра с обичаята рисуване на дете и са получили трета награда за участие за оригиналния екзотичен музей. Те са прославили името на читалището, на клуба им и на общината. Предлагам да вземем следното решение. Общински съвет Вълчетова да вземе следното решение. Приема информацията за дейността на клубовете на пенсионера и сдружение на инвалидите на деца през 2020 година. Колеги, въпроси по формата? Тя е връзката с пенсионерите. Ще трябваше май по-рано да ги пенсионерите. И бяха се провели, преди да се събраме. Предлагам да приеме решението, именно приеме информацията за дейността на клубите на пенсионера и включение на парите на деца през 2020 година, който е съгласен към направеното решение. Моля да гласувам. Против? Следващото главнание е Пепа Пенчева относно отчет за изпълнение на дейности, заложени в културния календар на училището за периода 1 януари 2021 и 2020 година. Благодаря. Уважаема госпожо Сенчева, уважаеми господин председател, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми служители на общинската администрация. Комисията по образование, култура, спорт и туризъм разгледа
докладна записка относно отчет за изпълнение на дейностите, заложени в културния календар на община Бойчел за периода от 1 януари 2021 година до 30 юни 2021 година. На този на всяка календарна година се приема културен календар, в който се включва провеждането на всички по-важни културни мероприятия с цел планиране развитието на културната дейност на община Бълчедон с оглед на продължилата се и тази година епидемична обстановка в страната. Обявените за провеждане събития и мероприятия, заложени в културния календар на община Бълчедон за първото 6-месечие на 2021 година, се реализираха частично. Независимо от това, че личните секретари, самодейци, кметове и кметски наместници на община Бълчедон отчетоха успешно организирани и проведени традиционни мероприятия с цел обогатяване културния живот на населението в общината. Изразходваните финансови средства са използвани целесъобразно. Има приложена справка, приложение номер 1. Предлагам на основание член 21 алинея 1 точка 24 във връзка с член 17 алинея 1 точка 5 от Закона за местното самоуправление и местната администрация Общински съвет Вълчедол да вземе следното решение. Приема отчета за изпълнение на дейностите, заложени в културния календар на община Вълчедол за периода от 1 януари 2021 година до 30 юни 2021 година, съгласно приложение 1 към настоящата докладна записка. Завърши. Ако имаха въпроси, госпожа Чепнен Стефан. Ако нямате, тогава да вземем решението да не го отчета за периода. Искам, ако нещо прочето, хубаво, нека да има пенсионерски уши, нека да водят полет на екскурсия пенсионери. Какво полет на екскурсия? Всички личните автобуси? Всички различни. Някои си наемат. Питам. Защото училищните автобуси имат ли документ, който да разрешава и влизане извън община? Лиценз имам предвид. Значи училищните на момента не могат да отговорим. Училищните автобуси се поддържат в състояние, което изискват нормативните уредби на държавата. Абсолютно всички документи, които трябва да има един факт за движение, не ги поддържаме на автобуси. Мисля, че лиценз няма да излиза извън общината, може би трябва да се провери. Втория ви въпрос относно екскурзиите. Нека да ходят. Искам да знам тарифата, по която плащат за екскурзиите, когато ползват училищните автобуси. Ние нямаме право да взимаме, да развиваме такава търговска дейност. Няма ли сенс? Те излизат и с ученици извън общината. Разбирате ли? Значи нашите автобуси, за да излизат извън общината, ето сега, след една седмица червените заминават на Шипково. Това е на другия край на България. Значи те имат право да излизат. Въпросът е дали имат право да излизат с пенсионери или трябва, въпросът ви пише, или само с ученици. От човешка гледна точка, до сега не сме отказвали, ако не пречи на учебния процес. Това е номер едно. Значи не трябва да се пречи на учебния процес, трябва да се създаде необходимата организация, ако пътува един автобус, другите автобуси без промяна в права и ясно. Да. Мисълта ми е разходите, кой ги поема общината, когато се плаща. Те се плаща. Винаги ли? Да. Сега винаги. Има други сигнали, човечка, това е Пенчева. Може ме да съпознем. Може моята информация да ни е достоверна, госпожо Точева. Значи имам сигнал и за това, поставям въпроса. Значи когато е всички,
Да, но когато само за някои, прави впечатление, хората са дразни. И са прави на приказките, които се чуват. Подали ми е сигнал. Добре. Госпожо Йотова, тази е на въпроса. Как се, на какви тарифи заплащат пенсионерските клубове, когато ползват училищни автобуси за екскурзии? Турински манастир, Дуди, там къде е Равадиново, Дуди, там къде е, нали, къде са ползвани автобуси. Наше училище, имаме има ли предвид общинските автобуси? Да, училищни автобуси. В принцип се изчислява порасната автономна, по километрите, порасната автономна автобуса, и там нататък е към цената на бъдното, което по момента. Песка ли е по един на 4 километра? И винаги плащат. И всичко. Сега трябва да разбера, сега трябва да разследва кой плаща и кой не е така. Не е въпросът да се разследва, въпросът да се следи в момента, кога ще приключи екскурзията, дали е платено или не. Няма какво да разследваме. Извинявайте, госпожо Точева, но даже и за училищата, екскурзиите се плащат малко със закъснение, защото първо чакаме шофьорите с учител от неделя си, за да можем да изготвим справките за задълженията на всички, внасят и долу в приходната каса, както ти е по реда, и оттам нататък да се влизат по след това внесените пари, влизат по бюджетната сметка. Това са ние гласувахме от Пепа Пенчева, относно отчет за изпълнение на взаимности, заложени в собствени хладни община Вълча долу за периода 1 януари 2021, 30 юни 2021. Комисията по образование, култура, спорт и туризъм разгледа докладна записка относно отчет за изпълнение на дейностите, заложени в спортния календар на община Вълча долу за периода от 1 януари 2021 година до 30 юни 2021 година. Планирането на спортната дейност на община Вълча долу се извършва в началото на всяка календарна година и приемането на спортен календар, в който са включени всички по-важни мероприятия от спортен характер. С активно участие на спортисти и треньори, финансиран и с финансовата подкрепа на общината, са реализирани мероприятията, заложени в спортния календар на общината за периода от 1 януари 2021 година до 30 юни 2021 година. Предвидените в спортния календар средства от страна на община Вълча долу са използвани с успешно организирани и провеждане на общински, зонални и републикански състезания. Предлагано основание член 21 алинея 1 точка 24 и във връзка с член 17 алинея 1 точка 10 от Закона за местно самоуправление и местната администрация, Общински съвет Вълча долу да вземе следното решение. Приема отчета за изпълнение на дейностите, заложени в спортния календар на община Вълча долу, финансирани от общината за периода от 1 януари 2021 година до 30 юни 2021 година. Завърших. Колеги, въпроси? Ако няма ти, който е съгласен с така направеното проектно решение, именно да има отчета за изпълнение на дейности, заложени в спортния календар, 1 януари до 30 юни, моля да гласувам. Против, въздържам се на приемата. Следващото докладна е от Пепа Пенчева относно приемане на информация, представена от спортни клубове на общината, получаващи финансиране от общинския бюджет за дейността им. Благодаря. Бюджетната комисия разгледа докладната записка относно приемане на общината, предоставени спортни клубове на територията на общината, получаващи финансиране от общинския бюджет за дейността. Както ни е известно, общината планира спортната дейност със съответния спортния календар. В нашата община спортната дейност е съсредоточена предимно в училищата и средните спортни клубове, които се субсидират. Това е сдружение с нестопанска цел Викър 2002, субсидира от общината за 2020 в размер на 13 500 лева. Спортният клуб Петко Сераков в 2012 се субсидира от общината Вълча долу в размер на 5 221 лева.
футболен клуб по Устрен, село Караманите, субсидията е 3106 лева. Вихър Вълч дом със субсидия от общината за 2020 в размер на 4516 лева. Футболен клуб Ботин, село Брестак, субсидията е 4712,99. Футболен клуб Спортист, село Михалич, субсидията е 5000 лева. И футболен клуб Вихър 2016, субсидията е в размер на 11500 лева. И шахматния клуб Вихър 2018, субсидията е в размер на 229 лева. Има съответно предоставена информация от всички клубове. Препоръката на комисията е следната, значи където е тази справка оформена в табличен вариант. Нека да бъде описано подробно какво слабо се започва, каква е приходната част, каква е разходната и накрая какъв е остатъка. Или да са неточности в отчитането на средствата. Предлагам проект за решение на основание член 21, алинея 1, точка 24 във връзка с член 17, алинея 1, точка 10 от Закона за местното самоуправление и местната администрация. Общински съвет е Вълчедал да вземе следното решение. Приема отчет за дейността на спортните клубове, получаващи финансиране от общинския бюджет. Благодаря, господин няма, който и така правене проект за решение, а именно приема отчета за дейността на спортните клубове, получаващи финансиране на общинския бюджет. Моля да гласуваме. Да. Против? Въздържал се, няма приемате. 25-та буква Н. Пепа Пенчева относно въвеждане на задължителна предучилищна подготовка в община Вълчева на 4 годишни деца за учебната 2021-2022 година и постъпили допълни записки от директори на обединени училища и детски градини, функциониращи на територията на община Вълчева. Госпожо Пенчева. Благодаря. Комисията по образование, култура, спорт и туризъм разгледа докладна записка относно въвеждане на задължителна предучилищна подготовка в община Вълчедол на 4 годишни деца за учебната 2021-2022 година. И постъпили докладни записки от директори на обединени училища, и детски градини, функциониращи на територията на община Вълчедол. През 2020 година член 8, алинея 1 от Закона за предучилищно и училищно образование се извършиха промени, предвиждащи задължително предучилищно образование, а именно предучилищното образование е задължително от учебната година, която с начало на годината са на навършване на 4 годишна възраст на детето, като родителите избират една от формите по член 67, а държавата и общините се задължават да осигурят условия за обхват на децата в детските градини и групите за предучилищно образование. Във връзка с горе изложеното и по повод постъпили докладни записки от директорите на обединени училища Васил Левски, село Михалич, обединени училища Свети Ивановски, село Червенци и на детските градини, функциониращи на територията на община Вълчедол, които уведомяват, че на тяхната територия има осигурени необходими за целта условия, отговарящи на изискванията на държавния образователен стандарт за предучилищно образование. Проведено е събеседване с родители на деца от тази възрастова група. Обхващането на деца от тази група е изключително важно за езиковото, емоционалното и социалното им развитие. Задължителното обучение на 4 годишните деца ще помогне за преодоляване на обучителните затруднения, чрез ранното интегриране и потребностите, които ще предотвратят натрупване на децата, а последствие и отпадането им от образователната система. На основание член 21, алинея 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 8, алинея 1 от Закона за предучилищното и училищно образование, предлагам Общински съвет Вълчедол да вземе следното решение. Въвежда задължително предучилищното образование за учебната 2021-2022 година за децата, които са навършили 4 годишна възраст
е началото годината на навършване на 4 годишна възраст на детето от учебната 2021-2022 година, както и за лицата от подготвителна група в училище. На основание член 60, алинея 1 от административно-процесуален кодекс, Общински съвет Вълчо дол допуска предварително изпълнение на решение, за да се защитят особено важни държавни или обществени интереси, тъй като би се осуетило или сериозно затруднило изпълнението на входираното в общинска администрация Вълчедъл писмо с изходящ номер 061235 от 7 юли 2021 година на РУО Варна за актуализация на списъка на средищните детски градини и училища в Република България за учебната 2021-2022 година, където е определен крайен срок за предоставяне на информация за общия брой на учениците в училищата и общия брой на децата в детските градини детските градини в задължителна предучилищна възраст до 10 август 2021 година. Ако нямате, който ли съгласен с така направени? Само едно разяснение да направя на колегите. Уважаеми дами и господа, искам само да ви разясня, че не е задължително за цялата държава обучението на 4 годишните да е задължително. То ще влезе за последващата учебна година, вече за цяла България, или поне така се предвижда. А сега само с решение на Общински съвет, създадена за община, можем да въведем 4 годишните да бъдат задължително предучилищно образование. И това с колегите го решихме да бъде направено, защото знаете, че преобладаващата част от децата не са от малцинствен происход. И колкото по-рано, колеги, ние ги обхванем в училищата, толкова се надяваме да имаме по-добри резултати, когато пораснат в училище. Да, продължа. Нали, не е така еднолично решение на дирекцията да решим да пишем докладна. Да. От тази учебна година пряко идва сега. Да, за последващата вече, ако не там нещо не променят, нали, министерството сега, за момента е все още в пилотно състояние. Който е съгласен с така направените проект за решение по доклада, моля да гласува. Против, възможност не приема се. Следващата доклада номер 26 е от Живка Иванова относно изпълнение на решенията на Общински съвет от Общинска администрация за периода януари до 2021. Трети, изпълнение на член 44, алинея 1.7 от ЗМСМА. На всеки 6 месеца кмета предоставя отчет за изпълнението на решението на Общинския съвет и Общинската администрация. Знаете, както казахме, за периода януари и тази година. През отчетния период решението са 183 на брой, като за еднократни парични помощи 83 броя, бюджетни финанси 14 броя, за проекти 8 броя, запис на заповед 5 броя, общинска собственост 21 броя, отчети 12 броя, планови програми 9 броя, информация и доклади 7 броя, наредби и правилни 4 броя, отмяна и допълнение на решение 1 брой, инвестиционна програма 1 брой, представителство 8 броя, за аптеките 1 брой, административно структурни 5 броя, за обществена поръчка 1 решение,
ветрогенераторни партии едно решение, за дома за душевно болно един брой, отложен за следващото предание и също един брой решение и за културния календар един брой. За всички вас е решение на общинския съвет за 6 месеца. Ние се ширяха за партия и предназнища. Предлагам на основание член 21, алинея 1.23 в изпълнение на член 34, алинея 1.7 от закона за местното самоуправление и местната администрация. Връзка с отчета, който е представен с нас, предлагам да приемем отчета за изпълнение на решение на общински съвет в Вълчешова общинска администрация за периода януари и юни 2021 година. Съгласно това предложение, което го има към докладната. Благодаря. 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 Кои въпроси? Който е съгласен с така направения предложение по докладната, моля да гласува. Против, въздържали се, приема се. Следващата докладна е заявленията за помощ. Благодаря. Постоянната комисия по здравеопазване и социална политика разгледа подробно заявленията за еднократна помощ. И реши. Радка Господинова Иванова, село Караманитине. Нължиха Ахмедова Речедова, село Генерал Колево, Силзиселева. Мерал Неждиева и Брянова, село Генерал Колево, Минко. Стойка Атанасова Стойчева, село Караманите, 80 лева. Петрия Алиева, Кара Ахмедова, село Стефан Бържа, 80 лева за погребение. Анна Христова Иванова, град Полчедол, 150 лева. Патней Умерова Фесинова, Стефан Кържа, 80 лева за погребение. Мертина Ридванова Белилов, град Полчедол, не. Получила е еднократна помощ на 26 февруари 300 лева. Анифей Кадир Мехмет, Радамо Извода, 80 лева. Красмир Неделчев Петров, град Волчедол, 150 лева. Танас Лаус Михалев, град Волчедол, 100 лева. Димитричка Димитрова Колева, град Волчедол, 80 лева. Анета и Мариана Попов. Анета Минкова Антонова Михайлич, 80 лева. Марияна Добрева Тончева, 80 лева за погребение. Така. Анифей Кадир Мехмет Радан Войвода, 80 лева. Красимир Неделчев Петров, град Вълчедол, 150 лева. Атанас Лаов Михайлев, град Вълчедол, 100 лева. Димитричка Димитрова Колева, 80 лева. Бойка Руменова Атанасова, град Вълчедол, 80 лева. Ахмед Сулейманов Сулейманов, Стефан Кържа, 100 лева. Невдика Юсуфова Алиева, Стефан Кържа, 80 лева. Станка Георгиева Джернева, град Вълчедол, не. Мирокян Юсуфова Ахмедова Радан Войвода, 80 лева. Слави Иванов Христов Михайлов, 80 лева. Ганка Асенова Михайлова Сеница, 80 лева. Митко Георгиев Стоянов, град Вълчедол, не. Стефан Маринов Георгиев, Вълчедол, не. Димитър Михайлов Янев Михайлич, 80 лева. Силвия Златова Асулова Престак, 150 лева. Несебе Мустафова Еминова Радаво Живода, не. Стойко Желев Стойко, село Генерал Киселово, 150 лева. Айледин е тук името. Исмаил Мехмет Радаво Живода, не. Веселина Андреева Танасова, град Вълчедол, 100 лева. Тотор Атанасов Желясков, село Генерал Киселово, 80 лева. И още едно заявление допълнително. Юлияна Каменова Йосифова, 100 лева. Или еднократните помощи на обща стойност са 2200 лева. Честно събраха виска. Има. Много е трудно да решиш. Много хора се нуждаят от средства за лечение. Имаме много болни. Много е трудно. Жената ни е голяма.
Да, като и не богат, има един матеж, това тук припадна, чакахме ли ние. Да, точно. Не, наистина хора те имат смисла и цяло тази, както къде начин на това. Което... Красно, чето, как разбира девушка. Така че да. Вие ги познавате хората. Поименно гласуване. Госпожо Маркова. Госпожо Маркова. Да. Госпожо Точава. Да. Госпожо Дилова. Да. Господин Торок съм за. Госпожо Тонева. Да. Господин Маркова. Да. Госпожо Алина. Да. Господин Петров. Да. Госпожо Михайлова. Да. Господин Трифонов. Да. Против. Въздържали се няма. Приема се. Следваща докладна е Мочивка Иванова относно издаване на запис на заповед от община Вълчка от полза на държавен фонд земеделие, обезпечаващ авансово плащане по административен договор номер DG06RDNP001-7.002-0001-9.01.2020 година и анекс към същия договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ от Програма за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година, който се процедура чрез подбор на проектни предложения по подмярка 7.2 инвестиции, създаване, подобряването или разширяването на всички видове малко по-мащабни инфраструктура от мярка 7, основни услуги, обновяване на селата в селските райони. Същия номер е училища, сключен между община Вълчево и Държавен фонд земеделие. Госпожо Маркова. Благодаря. Бюджетната комисия разгледа докладната записка относно издаване на запис на заповед от община Вълчево, относно Държавен фонд земеделие по съответната мярка, която изчете господин Димитров. Община Вълчедо има сключен административен договор с Държавния фонд земеделие за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по програма за развитие на селските райони за периода 2014-2020 по процедура чрез подбор на проектни предложения по подмярка 7.2 инвестиции, създаване, подобряване или разширяване на всички видове малки по мащаби инфраструктура от мярка 7 основни услуги и обновяване на селата в селските райони. Под номер BG06RDNP001-7.002 училища, включени между община Вълчедо и Държавен фонд земеделие за проект номер BG06RDNP001-7.002 и 0001 с наименование подобряване на образователната инфраструктура на община Вълчедо, основен ремонт и реконструкция на средно училище Васил Левски, град Вълчедо. Съгласно член 3 от сключения договор, община Вълчедо има право да получи авансово плащане съгласно изискванията, посочени в условия за изпълнение в размер до 50% от стойността на одобрената финансова помощ по проекта. Във връзка с това е предоставен проект за решение, който е на основание член 21, алинея 1, точка 10, член 23, алинея 4, алинея 5 от ЗМСМА и договор споразумение за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по този проект. Реши упълномощава кмета на община Вълчедо да подпише запис на заповед без протести, без разноски по тима на предявяване в полза на Държавен фонд земеделие в размер на 451 450 лв. 22 стотинки за обезпечаване на 100% от заявения размер на авансовото плащане по договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ от съответния сключен договор. Второ, възлага на кмета на община Вълчедо да подготви необходимите документи за получаване на авансовото плащане по договора, който изчета горе. С това се сключва докладна. Благодаря, госпожо Мартин. На бюджетна комисия разгледа комисията. Разправих обект на училището, което е половината, 40-50 лв. Трябва да е ясно. Ако имат някакви въпроси, госпожа Великова е чекала, но ще отговори. Кога се очаква това финансиране? Кога се очаква евентуално някакъв ще трябва да записне Великова?
И какъв е срока за изпълнение в това? Има ли изпълнител вече? Уважаеми господин председател, уважаема общинска съветница, уважаема госпожа Пенчева, колеги, може би е добре първо да започна с това. Имаме удоволствието да ви поканим на 3 август във вторник от 10:30 часа пред официалния вход на средно училище в Василевски на първа копка. Първо искам да кажа, че това е задължителна процедура, така се изисква от държавен фонд за идеи и ние сме длъжни да изпълним задълженията си за тази първа копка. Т.е. текстовете, които ще видите и на сайта на общината, това не са наши текстове, които ние решаваме, че точно така трябва да бъде, а защото това е една задължителна процедура с точно това обозначение. В тази първа копка се дава старта на самото строителство, започване на строителство. Тоест, подписва се протокола за откриване на строителната площадка и започва строителство. Тоест, до този момент са извършени всички процедури за избор на изпълнител, на СМР, на строителен надзор, на авторски надзор. Цялата документация е проверена, пак казвам, това е задължително условие от Държавен фонд земеделие, е проверена, одобрена със становища и край на кръщата. Миналата седмица госпожа Пенчева беше поканена, за да подпише анекса към договора. Той се сключва на база на окончателните проведени процедури и одобрени от Държавен фонд земеделие. Да, има избрани изпълнители. Изпълнителят на СМР е BG-Rent.co. По отношение на строителния надзор е Стройнадзор. По отношение на авторския надзор, той задължително по закон се осъществява от проектанта. Проектанта е проектантската организация, която се извършва проектирането още през 2016 година. Нюарк се казва. За малко повече информация, проектантската организация, която беше и проектант, и авторски надзор на културния дом, те са същите, които ще осъществяват авторския надзор на базата на това, че са спечелили проектиране. Процедурите по съгласно закон за обществени поръчки не могат да се разделят. Проектиране и авторски надзор бъдат заедно. Това е по отношение на процедурата. Колкото до запис на заповед, отново запис на заповед се подписва като една процедура с цел авансово плащане, на което изпълнителите, избраните изпълнители и одобрени от Държавен фонд земеделие имат право на това авансово плащане. Това, което ние направихме, е опитахме се максимално бързо да скъсим сроковете, за да може да се възползваме от лятната ваканция на учениците, така че да може строително-монтажните работи да се опитаме да приключат максимално бързо, до толкова доколкото да не пречат на учебния процес. Освен на една от сградите, където ще бъдат извършени строително-монтажни работи, имаме и ремонтни работи на площадката, която е пред сградата, на физкултурния салон, както и на други прилежащи площи. По този договор е спечелено финансиране и за оборудване и обсъдещане. Оборудването и обсъдещането още преди провеждане на поръчката. Вече като вид и артикули е съгласувано с самото учебно заведение, какво имаме, те са имали необходимост и така сме кандидатствали и така е одобрено. Ето за това оборудване и обсъдещане, в това число има и оборудване с спортни уреди, по-скоро са от типа на както спортни, така и част от тях
се водят фитнесове. На кода, самия договор за безвъзмездна помощ трябва да приключи, т.е. ние като изпълнение на самия договор за безвъзмездна помощ трябва да го финализираме до месеца. Ще ви подведа, мисля, че го бях поминала, но 23-та година, докато на сайта на общината, като информация е покана към всички, изрично са упоменати датата, часа, място на провеждане на първа копка, кои са избраните изпълнители, на каква стойност е договор, какъв е крайният срок за изпълнение на договор за безвъзмездна помощ като цяло. Да, разбира се, ние правиме, се опитваме да правим възможното да съкратим тези срокове. По отношение на строително-монтажните работи до края на годината трябва да приключат строително-монтажните работи. Още на 3 август ние сме предвидели и сме поканили всички участници в процеса, в това число и ръководството на учебното заведение, на работна среща, за да може да се направи един план, работен, с кои дейности ще се започне, така че отново казвам да направим възможното да не пречим на учебния процес, както на откриване на учебната година. На кой въпрос не отговорих? Благодаря. Три въпроси. Мисля, че били повечето изчерпателна. Да. Предлагам временно гласуване. Госпожо Атифова. Госпожо Маркова. Да. Госпожо Почева. Да. Госпожо Дула. Да. Госпожо Бонева. Да. Господин Марков. За. Госпожо Алиева. За. Господин Петров. За. Госпожо Михалева. За. Господин Крикон. За. Против. Възказали се няма. Последна точка от нейния ред е допълна записка от Жилка Иванова. Относно издаване на запис на заповед по Закона за държавния фонд земеделие. Няма да го чита, за ДДС-то се отнася. Същото само за ДДС-то. Госпожо Маркова. Благодаря. Значи докладната, както разбрахте, аналогова на предходница, само ще трябва да преместиме сметка за запис на заповед за ДДС-то. Проектът за решение е упълномощава кмета на община Вълчеда да подпише запис на заповед без протест и без разноски от фирма на предявяване ползва на държавен фонд за земеделие в размер на 90 294 за обезпечаване на 100% заявения размер на ДДС към авансово плащане по договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ. И второ, възлага на кмета на община Вълчеда да подготви необходимите документи за получаване на ДДС към авансово плащане по договор. И тук гласуваме по имено. Госпожо Атифова. Госпожо Маркова. За. Госпожо Точева. Да. Госпожо Дилова. Да. За. Госпожо Бонева. За. Господин Марков. За. Госпожо Алиева. За. Господин Петров. За. Госпожо Михайлова. Да. Господин Кутин. За. Против. Въздържали се. Изчерпа дневния ред и закриваме 28-то редовно заседание.